Добро утро, Спасител Насов, 8 сутринта. Продължава гасенето на големия пожар, който се разгорява в гориста местност край Девин. Обхванати са около 1500 декара борова гора и пасища. Огънят вече е локализиран, съобщиха от противопожарната служба и днес ще продължи потушаването на огнищата. Теренът е много труден и се гаси предимно на ръка. На място, освен екипи на пожарната, са служители на горските стопанства и много доброволци. При необходимост ще се повика и хеликоптер. 167 са положителните проби за COVID-19 за последните 24 часа. Направени са 3923 PCR теста. Според данните на един информационен портал, от началото на епидемията заразените у нас са 17313. В болница са настанени 762 пациенти, 57 от тях в тежко състояние. Излекуваните са с 108 повече за денонощието. 15 души загубиха битката с болестта за последните 24 часа. Последните проучвания показват, че коронавирусът остава стабилен, а това според експертите е добра новина. В студиото на сутрешния блок на БНТ вирусологът професор Радостина Александрова каза, че до момента са открити 6 разновидности на вируса и 14 000 негови мутации. Учените са все по-обнадеждени, че ще бъде намерена ваксина. Една от тези мутации е много широко разпространена. Тя е буквално доминиращата в момента. Възникнала е съвсем в началото на годината. Изолирана е за първи път в Китай и в Германия. И се предполага, че тя може да се окаже и нещо като ахилесова пета на вируса, защото може да се използва като мишена при създаването на ваксини, например. Ние, хората с нашите гени, също сме участни в взаимодействието с вируса и са идентифицирани поне 4 гена, за които знаем, че наличието на различни мутации или варианти в тях могат да предразположат към по-голяма чувствителност и по-тежко протичане на тази инфекция, което вероятно е едно от обясненията защо млади хора, здрави хора без придружаващи заболявания също може да попаднат в тежко състояние в болница. Междувременно клиничните изпитания на коронавирусна ваксина, разработена от голяма фармацевтична компания и Оксфордският университет, са временно преустановени. Причината – нежелателна реакция на реципиент на препарата във Великобритания. Според представител на фармацевтичната компания, подобни прекъсвания са рутинна процедура. Интересът към този препарат в световен мащаб е огромен, особено след успешните първа и втора фаза на тестването му. Специалисти предполагат, че това ще е сред първите ефективни ваксини срещу COVID-19. От следващата седмица в Англия влизат в сила нови, по-строги мерки за борба с коронавирусната инфекция. Събирания на повече от 6 души се забраняват. Изключение се прави за училища, работни сектори, сватби, погребения и отборни спортни състезания. Предвидени са сериозни глоби. Причина за рестрикциите е скокът в броя на заболелите. Спокойно премина 62-та вечер на протести в центъра на столицата. Около 20 часа с нощи протестиращите блокираха движението в района на площад Независимост. От трибуната организаторите на демонстрациите заявиха, че в четвъртък протестът ще бъде изцяло мирен. После протестиращите се отправиха на шествие към Орлов мост, който с нощи за кратко беше блокиран. САЩ заплашиха Беларус с нови санкции заради задържането на опозиционния лидер Мария Колесникова. В писмено изявление на американския държавен секретар Майк Помпео се казва, че Вашингтон в координация с партньорите си ще обсъди допълнителни целеви рестрикции срещу онези, които участват в нарушаването на човешките права и в репресиите в Беларус. Припомниме на беларуските власти тяхната отговорност да гарантират безопасността на госпожа Колесникова и на всички несправедливо задържани, се казва още в документа. Властите в Минска задържаха Колесникова на границата с Украина. По думите на двамата изпътници и колеги от Координационния съвет обаче е имало опит опозиционерите да бъдат изведени от Беларус на сила. За да избегне подобен сценарий, Колесникова скъсала паспорта си. Днес друг лидер на беларуската опозиция, Светлана Тихановска, ще се срещне с премиера на Полша Матеуш Моравецки. Пожари около и в мигрантския лагер Мория на гръцкия остров Лесбос. Няма информация за пострадали. Лагерът е частично евакуиран.
Не е ясна причината за възникването на пожара. В гасенето му са участвали близо 28 огнеборци и 9 пожарни коли. Изгорели са палатки и постройки, изградени от мигрантите от подръчни материали. В море се намират около 12 000 души. Това е 4 пъти повече от капацитета на лагера. Освен палатките вътре, мигрантите строят под слони и извън пределите на съоръжението, в което условията за живот са много тежки. Преди седмица море беше поставен под карантина заради случай на COVID-19. Най-малко 14 души са пострадали при мащабните пожари в Калифорния. Сред тях има цивилни и огнеборци. Близо седмица повече от 14 000 пожарникари се борят с 25 мащабни огнища в щата. Огънът вече е изпепелил повече от 890 000 хектара. Сезонът на пожарите започна по-рано тази година, а пикът предстои, казват експерти. Обстановката се усложнява допълнително от високите температури и силния вятър, който често сменя посоката си. До момента са евакуирани около 200 души. Властите са издали предписание за готовност на гражданите да напуснат домовете си в още няколко региона. Губернаторът на щата похвали работата на пожарните екипи и каза, че тази година пожарите в Калифорния са в исторически мащаби. Още важна, актуална и проверена информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега и към прогнозата за времето днес с Владимир Ковачев. Здравей, Владо! Какво ще бъде времето днес? Здрасти! Топло и слънчево с температури малко над обичайните за сезона. Подробностите да чуем след секунди.